събрали по един много, много хубав повод. Добре дошли, уважаеми майки! Мисля, че няма жена, която да не желае да бъде удостоена с титлата майка. В тази дума е събран целият смисъл на живота на една жена. Да отгледа и възпита един нов човек, може би бъдещ поет, пилот или жена, която след време ще стане майка. Такава е мисията на жената – да бъде нежна, любяща, понякога строга, но винаги истинска майка. Това е думата, която децата ни изговарят за първи път. Да си майка не е лесно. Това означава всекидневно себераздаване, всеотдайност, твърдост и нежност. Кой би могъл да събере всичките тези качества на едно, ако не е истинската майка? Мили деца, аз знам, че всеки ден казвате на мама колко много обичате. Така ли? Но за този ден вие се подготвите много старателно. Не само да й кажете, но да й покажете колко много я обичате. Как да зарадваме мама? Кой ще погледне мен, момчиле? Как да зарадваме мама? Хай, как? С усмивка. И добре, хайде тогава всички да се усмихнем, защото ще зарадваме. Обърнете се и се усмихнете на мама. Нали? Пламен така каза. Друго с какво ще зарадваме? Може да зарадваме с песничка. Така, с песничка. Друго с какво ще зарадваме? И с цветя. Още? С стихчета, да. И с подаръци. С подаръци? Ръчно изработени от вас. Кажи, Лора. И целувки. И целувки, да. Ще има време след малко да ви дарите най-нежната и скъпа целувка. Така. Кажи задача. И задача. Ето вие всъщност отговорите вместо мен. Значи на мама ще покажем колко много обичаме, като и покажем колко много сме научили в училище, колко много сме се трудили. Научихме се какво да четем, да пишем, да решаваме задачи, да правим диктовки, да решаваме, да отгатваме гатанки и да решаваме кръстословици. Хайде тогава да започнем с първата кръстословица. Готови ли сте? Да. Отговорите на кръстословицата са скрити в 4 гатанки. Значи вие трябва много внимателно да слушате, за да отгатнете отговора на гатанката. Готови ли сте да слушате? Да. Бяла и червена, румена, засмена. Вързваме една ръчичка. Да, това е... Мартеничка. Мартеничка. Така, Мартеничка. Мартеница, все. Знаете, когато решаваме кръстословици, гледаме броя на квадратчетата, да отговаря на броя на буквите в думата. Готови ли сте за следващата така? Да. Ти го галиш с ръчица и с усмихнато лице, а пък майка му овчица те дарява с млекце. Хайде всички които. Агне. Добре, Агне. Така. До тук е добре. Малки пръчици и гриви бягат по тетрадката. Минат ли следи оставят, но все по-малки стават. Моливи. Добре, правилно отговори. Много моливи. И последната гатанка. 30 букви има тя. Всички българи я знаем. И я пишем с ръка. Азбуката. Така, с червените букви прочетохме. Мама. Така, това е първата дума, която написахме в нашите тетрадки. Това е първата дума, която казва всяко малко дете. Защото мама е обич най-голяма, затова най-много заслужава обич и от нас да получава. Така, а нашето пожелание към мама е скрито в тази задача. Нали казахме, че можем да смятаме? Хайде сега да видим. Предлагам задачите една след друга да ги решаваме, за да не се объркваме
Който желая, чете задачата и казва отговора. Така, Насип. 3 плюс 5 е равна 8. Вярно. Така. Следваща, Лора. 7 плюс 2 е равна 9. Добре. Следващата задача, Георги. 6 плюс 4 е равна 12 на 10. Добре, той се притисна за това. Следващата, Криси. 0. 0. Така. След това, Насип. 5 минус 2 е равно на 3. Добре, ви следите ли отговор? Така. Следващата задача. Данче. 8 минус 4 е равно на 4. Е равно на 4. Така, вярно. Буквичката отива в ключа отдолу под цифра 4. Амитела. 9 плюс 5 е равна 15. Така. Ето, буквка под 15. 11 плюс 8. Хайде и другите. Кой му чу? 11 плюс 8 е равна на 19. Така, по-силничко да чуват мамите отзад. Така. Паси. 15 плюс 5 е равна на 20. Така, 20. Следващата задача. Иво. 13 минус 2 е равно на 11. Така, 11. Останаха 3. Кои още искат желаят? Или? Колко? 3. Хайде да помогнем на Ели. 19 минус 6 е? 3 каза. Колко е? 13. Ели, там имаме една десетица на опаляне. Така, 17 минус 2, Лори? 7 минус 2. 17. Имаш 2 десетици в умаляемото и в умалителя. Значи 5. Така, добре. Така. 5. И накрая последната задача. Криси ти гара. 2. Така. И какво ще пожелаем на мама всички заедно? Честит празник! Така. На теб, прекрасна майко мила, поднасям с обичите сега. За твоята майчина закрила, сърдечно ти благодаря. Обичам твоята ласкава усмивка, прегърката от обичта умори. Сърцето ти любящо, всеотдайно, умът ти жаден, вече затворив. Усмивка винаги да има в твоите майчини очи и само радостта голяма, красива песен да звучи. Косите ти с ухание на здраве, обичам да ги милвам, да озови грешите ми, поздрави за здраве, за дни щастливи. С обич приеми. И Чудесен и светъл, красив като цвят, стоплен от детската обич голяма, най-слънчев от всичките в целия свят, пристига вълшебния празник на мама. Благодаря ти, мамо, за твоя добър скут, самачиното рамо, самачино. Благодаря ти още за ясния ми ден, за грижите и чинощен, когато бдиш над мен. За нежната закрила, за кроткия ти глас, за всичко, майко мила, благодаря ти аз. Смели думички обичам и моята майка да наричам и да гледам как се смее, всичко както ме е. Ако не стигнат всичките цветя, за този хубав ден, от слънце ще нарисувам нови през нощта, да бъдат твоя нов подарък. Твоето сърце е голямо, живее разно всеки ден. Спокойно, благодаря ти, Господи Димитров, и с лико тебе озарен. Дори в усмивката ти само сещам ласка на крило,
Светя, благодаря ти, мамо, пред тебе почет се учила. На тебе този ден е мамо, но твой са и всички дни. Едничко нещо искам само, до мен да бъде вечно ти. Безкрайна топлина на мира, в твоите искрени очи, надеждата в очаквания, сред сноп от слънчеви лъчи. Мили думички обичам, попнички ръчка да свичам, мисля се, че друга няма, по-сладка думица от мама. Послушай песента ни, за мама ще е тя, за мамините длани най-нежността.
тези малки красавци имат изненада за вас. Да видим доколко ги познавате. На шкафчетата зад вас има залепени лищенца с написано стихотворение за мама, но без име. Хубаво станете, различте ги и се опитайте да разпознаете почерка на ваш, без да гледате отзад. Честно. Погледнете ги, разходете се, да видим познавате ли почерка на собственото си дете. Преди вие да дадете подаръците на майките, аз искам... сега, госпожо. Моля те, те после ще се разшумят, ще се развълнуват. Затова само искам да кажа, че подаръците са саморъчно изработени от вашите деца. Положиха много голямо усилие. Това е може би най-скъпият букет, който ще получите. И една картичка с едно чудесно пожелание с тяхната ръчичка, която вероятно ще порасне. Не вероятно, наистина ще порасне, но това ще ви остане винаги за спомен. Госпожо Маринова, заповядайте тук. Госпожо Сакова, аз вече се разплаках. Виждате сега, края на салфетка нося салфетка. Сега, това е най-скъпият подарък от нас за вас. Да сте жива и здрава. Все така загрижена за всички ученици на това училище. Това е един спомен, който ще увековечи възрастта на Криси и вас. И едно хубаво цвете. Заповядайте, жива и здрава. Сърце, благодаря. Аз наистина много се развълнувах в началото, защото като виждаш човек, като вижда такива малки слънчица, как изричат уж толкова познати стихчета за мама, познавайки вече децата ви, те приемам ги много истински, много лично. Прекрасни деца имате. Мисля, че с тях се работи с много висок професионализъм, с много всеотдайност и от сърце ви пожелавам на още много празници децата ви да ви радват по този начин. Благодаря ви, че бях част от този празник и съм щастлива, че работя с тях. Това е моят верен помощник. Искам да ви пожелая след така да работим в разбирателство и наистина в края на 4-ти клас да направим едно много добро външно оценяване с тези ваши прекрасни деца. Наистина и аз се прикрепям към думите на госпожа Маринова. В тези малки пликчета има един подарък, който е лично от мен и от госпожа Чаушева. Няма да го покажа, вие ще го отворите после и ще видите, че ще ви остане за цял живот за спомен. Нещо много ценно и много хубаво според мен. Това да ви подаде. А сега, идете при мама и дайте най-нежната, най-топлата, най-истинска целувка. Хайде при мама.